Ще свикне, ще свикне. Важното е барак да има желание. Браво, давай. Точно така, браво. Браво. Браво! Браво! Браво, Сашка! Браво! Браво! Що мина оттам, няма проблеми. Давай! Да, свиква. Газ. Браво. И аз пък къде съм застанал, не мога да снимам зад буса. Ага, да. Браво, Сашка, браво. Браво. Voi să rămâți, frate, n-ai venit?